Отива на Беля. Айде, идва с мотора на Беля. Давай газ. Айде, сега ще ти помогна. Айде. Айде. Айде, давай. Карай. Кой е до? Как си? Дръж волана само. Изправи волана насам. Еля. Лиго дексия. Еви. Натисни тази педала и карай. Дръж си покача така. Айде. Да, отиваме на Беля. Ма дай газ. Ма напамяме мотора на я Беля. Айде, пуй на Беля. Айде, еки. Айде. Дак си. Не. Давай газ, тати. Давай газ, давай газ. Газ печете. Айде. Давай газ, бе, татинка. Борис, натисни кръчето на газта за пук. Айде, натисни тук кръчето и тръгваме. Айде, заедно. Давай газ. Ама натисни педала, тати. Натисни педала. Едо. Ой, натисни педала, хайде. Дай отиваме там, Суза. Хайде, натисни педала. Хайде, готов. Натисни педала. Браво. Браво. Ето я, Суза, отиваме с мотора на Суза. Ето е Суза там. Нали отиваме с попора? Гледай къде караш. Еля? Айде с мотора. Натискай. Натисни, тати, натисни това, иначе няма да отидеме. Не е камес. Нали с мотора да не те носи на ръце? Айде, качвай се на мотора и карай. Айде, натискай педала. И ето е Суза, отиваме на Суза. Ако караш мотора, ще отидем по-бързо. Еля, паркирай там и отиваме да се люшкаме. Ако ли го просто? Дакси, стамата. Махни сега кръчето от това, като си свършил. Айде, готово, Еля. Ето Беля. Еля, Беля. Айде, отиваме на Беля.